Здравейте хора, аз съм Мишо и днес ще си говорим за много яки неща. Не само момичетата, ами момчетата са страшно суетни хора, често да ви кажа. И даже честно казано, момчетата са доста по-големи кифли от момичетата в някои случаи. Фейсбук е едно прекрасно портфолио, да се направиш както искаш да изглеждаш, да имаш някакъв супер якия имидж и така нататък. И днес ще ви покажа 5 типични момчета във Фейсбук. Първо! Мъжката кифла. Е, тия са най-яките, честно да ви кажа, хора. Това са хората, които снимат по 70-80 селфита на ден, за да качат само едно. Оглеждат се във витрините, за да се оправят перчемчетата. Дори да снима пейзаж, винаги ще бъде на снимката. Когато някой снима обща снимка, нашия къса ризата и показва плочките си от току-що изпитата стромба, която ще му окаже доста лошо влияние на организма. Мъжките кифли слагат по 500 филтъра на лицата си, за да прикрият прекрасното акне от нездравословния живот, който водят. Ау да! И когато пишат на мацки, използват прекалено много ха-хата и смеещи се емотиконки, защото просто няма какво друго да кажат. ЗДР бебце. КП. Много си яка, бебце! Бебце, искаш да те воля у нас, бе? Добре, разкарвам се, бе. Та супер тъпа, бе. Та даже не ме кефи, бе. Те са супер неграмотни и необразовани, прости и така нататък, меко казано. До вечера спираме с яката количка, брат. Това е стори в Инстаграм, гърмиме ги супер много мацки в колата ми, брат. Ао, тате. Тате. Абе, ще те питам, тате, ти... До вечера колата ще моли да ми я дадеш, бе, тате? Е, тате, аз ще заредим, бе, няма проблеми, бе, тате. Аз ще заредим, бе, не е проблеми. Добре, тате, добре, добре, гърмим ги до вечера, тате. Аре, тате, аре. Гърмим ги, брат. Обаче най-тъпото е, че някои мацки им връзват, което е много странно. Мацки, аре малко. Аре малко. Другото нещо, хора. Номер 2. Батките. Чупи ме, е! Не, бе, кой е друсал? Не съм друсал аз, бе! Значи, хора, единият тип батки са уния дет са супер дебелечки, тлъстички и снимат бицепсите си. Кое е друго? Това е бизона, а това е тирекса. Вторият тип батки са ония, дето качват снимки във Фейсбук, само на плочките си. И знаете ли, що имат плочки? Защото са клёщави. Следващо. Типаж номер 3. Става въпрос за ония пичове. Дето снимат абсолютно, всеки ден качват снимки на автомобилите си. Те даже качват снимка на спирачната течност, която са си сложили. Качват снимки колко са им черни ръцете, защото са си пипали в двигателя и са си сменяли маслото сами. Пишат пост, смених си двигателя сам. Качват най-различни части, най-различни неща. Братле, разбрах, че имаш кола, карай си я, изплати си лизинга и оттам нататък вече качвай снимки, брато. Плиз! Има още един тип, който много често може да срещнете в социалните мрежи. Това е тип номер 4 и това са безличните типажи. Това са именно тия типове, дето вместо профилна снимка имат пейзаж. Снимка на животно. Друго какво? Райската стълбичка много често се среща. Или примерно нямат никаква снимка и им излиза онова човече на Фейсбук. Те си правят най-забавните и креативни имена. Нямам думи просто. Гор, а там е зове. Гората ме зове. Стой там, стой гората, моля си. На мравката гроб копае. О, тук има някакво много хубаво име. Бобидуди Побуду. Братле, това име мога да го ползвам за загрявка преди рапиране, може би. Подпръц Мишелов. Да, разбирам, че подпръцкаш, братле, ама няма нужда да го знаем всички. Галапопея, Машиголотина. Това звучи като някаква звездска матка, принципно. Боримео, а я работа. Боримео, не работа. Сега разбрах. И това наистина го има в живота. Тъжни неща се случват, както и хубави. И последния тип хора, тип номер 5. Интелектуалеца. Това е оня пич, който претендира пред хората, че чете книги.
постоянно посва статуси на Пауло Коелио и Хорхе Букай за живота. Профилната му снимка е той застанал пред купища книги. Прекрасно. Изглеждаш доста умно по този начин, наистина, брат. Другия вариант е един прекрасен лаптоп, чаша кафе и очилца оставени. Отрязана ябълка в чинийка и малко канела отгоре. Човека е арт, човека е писател, човека е творец, истински. Хора, ще ви звучи толкова клиширано, че няма да ви се вярва. Обаче, моля ви, бъдете себе си. Защото в днешно време няма нищо по-красиво от това да бъдем себе си. Защото всеки е влязал в някаква роля, всеки си е сложил някакъв етикет и така нататък. Бъдете себе си, чувствайте се така, както се чувствате, говорете това, което мислите. Най-себе си може да бъдете обаче, хора, ако се абонирате за канала ми в VBOX и YouTube и последвате страничката ми в Facebook. Epic shit! Да, аз съм много голям хейтър, обаче опитвам да кажа някакви кадърни неща.